Фотоволтаичната слънчева енергия се получава чрез преобразуване на слънчевата светлина в електричество с помощта на технология, базирана на фотоелектричния ефект. Това е вид възобновяема, неизчерпаема и незамърсяваща енергия, която може да се произвежда в инсталации, вариращи от малки генератори за собствена консумация до големи фотоволтаични централи. Думата фотоволтаичен се състои от две думи – фото, фотон, което означава светлина и «волтаичен» от «волт», което е единица мярка за измерване на електрическия потенциал в дадена точка. Фотоволтаичната слънчева енергия е чист, възобновяем източник на енергия, който използва слънчевата радиация за производство на електроенергия. Той се основава на така наречения фотоелектричен ефект, чрез който определени материали са в състояние да абсорбират фотони, светлинни частици и да освобождават електрони, генерирайки електрически ток. За тази цел се използва полупроводниково устройство, наречено фотоволтаична клетка. Фотоволтаичните клетки могат да се направят от различни материали от групата на така наречените полупроводникови материали. Огът да бъдат направени от монокристален, поликристален или аморфен силици или други тънкослойни полупроводникови материали. Клетките, направени от монокристален силици, се получават от единичен кристал чист силици и постигат максимална ефективност, средно между 18% и 21%. Тези от поликристален силици се изработват на блокове от няколко кристала, така че са по-ефтини и имат средна ефективност между 16% и 17,5%. И накрая, тези, направени от аморфен силици, имат неуредена кристална мрежа, което води до пониска производителност, средна ефективност между 8% и 9%, но също така и до по ниска цена. Сега силиций е най-широко използвания материал, но други материали, обикновено полупроводникови съединения, съставени от 2 или повече елемента, също се използват. Фотоволтичните системи не произвеждат шум и не замърсяват атмосферата, използват източници на енергия, които се възобновяват сами и не изискват специално обучение. Zé da Sera Bautista.